Гледайте сега, белослатинските манафе са дошли тук да дират айдуци и такива работи. Гледайте какво правят. Пишат актове, че не си светнал фаровете или че нещо не си направил. Сега ще ги кача в интернет. Писавам як, че не съм си турил колани. Сега ще ода по тях, ще ги снимам и право интернет. Гледайте какво правят. Я не снимам нищо. Я не снимам нищо, бе, човек. Не сте ли гави? Карам си, не снимам нищо. Махам се. Нали го чувате къма заплашва? Нямам право да го снимам и да не се лигам. Защо нямаш право да го снимаш? Това си е твоя работа, кой ще снимаш. Нали? Да. Спират насред пътя, правят предпоставка за ПТП. Правят си какво си сакат, че са полицаи, а ние не мога да правим нищо. Служил съм си колана, имам си всичко, светнал съм си и фаровете. Гледайте къде се возят, не са си светнали и фаровете. Видите ли какво правят? Белослатинските манафе. Дошле са тука и си мислят, че правят кой знае какво. Къде се спира, Адриан?